Знаете ли, този вечен дебат ме накара да се замисля. Горе, долу, вън, вътре. Ин, ян, какво сме ние всъщност? Вън духа пилигримски вятър. Тук долу сме на гости на земята, посяти като стръкове трева в кръговрат на сиротата. Сираци ли пристигаме в света, сковани от усещане за смъртност? Нашепване на тялото ни мръсно ни вдъхва изначалната тъга. Пресъхнали преди да полетим, заспиваме край извора безмълвни. Поляли не на време кърви, прегръщаме арктически звезди. Останали в чистилището кално, разтваряме се, като смешен дим. Измама е, към което се стремим, но брак ли е каквото е живяно? Но брак ли е каквото е живяно? Тук няма я градината от детство, а стъпки към желаното небесно единствено рушат ни като вятър. Прогонени от сенките за вечност, ще бродим в голотата на инстинкта, където неозрели ще поникват отсъствия в тъгата на човека.